Гребната база се намира в западната част на Пловдив и се простира върху огромна площ между парк "Отдих и култура" и естественото корито на река Марица. Макар да не е разположена в центъра на града, достъпът до нея е изключително лесен и бърз. Гребният канал е дълъг 2200 метра, широк 120 метра, а дълбочината му е 3 метра. Ежегодно той посреща европейски или световни първенства по всички видове гребни спортове. По продължението на канала има изградени пешеходни алеи. От двете страни се ширят гори, които са белите дробове на Пловдив. В средата на канала има изграден мост, който преминава като арка над него и свързва двата му бряга.